прокурори избират свой нов представител в прокурорската колегия на Висшия съдебен съвет. Единственият кандидат е Евгений Иванов. БСП провежда 50-я си юбилеен конгрес, на който ще бъде избран нов национален съвет на партията. Увеличават се жертвите на самолетната катастрофа в Украйна. Станаха ли ясни причините за трагедията? Добър ден с обедните новини по света и у нас. Започваме с новина от последните минути. Малкият Мехмед, който беше изчезнал от дома си в Якоруда, беше изписан от болницата в Разлог. Момченцето беше с баща си и баба си, които казаха, че е добре и си отиват вкъщи, но заради разследването отказаха да коментират повече подробности. 2-годишното момче изчезна мистериозно от дома си в Якоруда в сряда, малко след 16 часа и цяло денонощие беше в неизвестност. Горски служител го откри на пътя в гориста местност на няколко километра от дома му. Разследването продължава, а версиите, по които се работи, са основно две. Близките са убедени, че детето е било отвлечено. Възможно е обаче Мехмед сам да се е загубил, тъй като от къщата до мястото, където е открит, има горска пътека и разстоянието е около 2-3 км. Социалните служби в Якоруда ще работят със семейството. И другото водещо от деня. Над 1530 прокурори от цялата страна избират своя нов представител в прокурорската колегия на Висшия съдебен съвет. Те могат да гласуват електронно или с бюлетина за единствения кандидат Евгений Иванов. Изборът с бюлетина се провежда в съдебната палата, където е репортерът ни Иво Никодимов с детайлите. Добър ден! Добър ден. 1312 са прокурорите, които са заявили, че ще гласуват електронно дистанционно. Над 40% от тях вече са упражнили правото си на глас. От останалите малко над 220, които ще гласуват с, ако желаят, разбира се, с хартиена бюлетина. 44 гласуваха. Сред тях беше и самият кандидат, единственият кандидат Евгений Иванов, който ще довърши мандата на Даниела Машева в настоящия Висш съдебен съвет. Мандата на този Висш съдебен съвет изтича след около година и 10 месеца. Той гласува тук в 11 часа, отказва обаче коментар, докато не стане ясно какъв е резултата. За да има избор, трябва да са гласували поне половината плюс един от всички прокурори и по-голямата част от гласувалите да са подкрепили Евгений Иванов. Изборният ден за член на Висшия съдебен съвет продължава до 18 часа. Малко след това ще станат известни и резултатите, като тези от електронното дистанционно гласуване ще излязат почти веднага, а пък останалите, след като тук в съдебната палата бъдат преброени бюлетините. Главният прокурор Иван Гешев ще гласува електронно дистанционно. Дали е гласувал, няма как да знаем. Ще разберем това на по-късен етап от деня. Иначе самия избор преминава при изключително завишени мерки за сигурност с много сериозно полицейско присъствие около съдебната палата на София. Благодаря ти за тази информация, Ево Никодимов, за избора на нов представител в прокурорската колегия на Висшия съдебен съвет. А началото на вота в съдебната палата беше белязан от протест пред сградата. Той е организиран от движение Боец и Млада България. Причина за недоволството им е, че Евгений Иванов е единственият предложен кандидат за поста. А това, според протестиращите, е предпоставка за повече власт в ръцете на главния прокурор Иван Гешев. Президентът Румен Радев не смята да започва нов политически проект, защото целта му е да подкрепят тези, които работят в полза на хората. Държавният глава заяви това в Карнобат, където е на посещение по повод празника на града. С повече подробности сега включваме Елеана Цанова. Добър ден! Добър ден! Днес държавният глава Румен Радев пристигна в Карнобат, като поводът за визитата му е патронният празник на града. По време на визитата си президентът коментира и няколко актуални теми. Сред тях скандала с снимките от дома на премиера Бойко Борисов
Оплакванията от страна на журналисти, че нямат свободен достъп до сградата на Народното събрание, както и своите политически намерения. Президентът Румен Радев е категоричен, че няма да създава нов политически проект, тъй като подкрепя всяка една партия, която защитава интересите на народа. Повече от изказването на президента Румен Радев вижте. Вие виждате, че все повече граждани и организации препознават президента като важен фактор за реалната промяна в страната. И все повече различни партии, сдружения, организации изразяват подкрепа на позициите на президент и на тезите на президент. Аз отдавна съм заявил, че подкрепям всяка организация, партия, движение, чийто приоритет е българския народ, а не тясно партийни интереси. Така ще продължавам да ги подкрепя. БСП провежда днес и утре юбилен 50-ти конгрес. Делегатите, които са 800, трябва да изберат нов национален съвет на партията, както и председател и членове на контролната комисия на левицата. На конгреса репортерът ни Вера Александрова. Здравей! Добър ден. Конгресът започна с избор на ръководство на форума. Сред членовете са Сергей Станишев, Георги Пирински, а Михаил Миков, който влизаше по право, направи самоотвод. От залата предложиха в ръководството на конгреса да влезе и кметът на Перник Станислав Владимиров. В политически доклад лидерът на партията Корнелия Нинова направи отчет на изминалия 4-годишен период. Тя посочи, че БСП е единствената партия, която е готова с алтернативен план за управление на страната. Освен това, тя обеща на съпартийците си, че ще направи всичко възможно да превърне БСП в първа политическа сила и призова за консолидация в партията. Още от думите и чуйте. Не излъгахме 1 милион българи, които повярваха, че ние сме алтернатива. Знаете много добре, че имаше натиск отвън и мнение вътре в партията за голяма коалиция по онова време. Бяхме съблазнявани с моркова, бяхме бити с тоягата, но издържахме. В последните години държавата се управляваше от нова тройна коалиция. Официално ГЕРБ и Обединени патриоти. С неофициалната подкрепа на ДПС и услужливата на Воля. Само ние не влязохме в скрити договорки. Не се продадохме и не се предадохме. Заедно доказахме, че за нас политиката не е пари и постове, а морал и грижа за хората. Безспорно, интригата на конгреса е кой ще влезе в Националния съвет на БСП, защото това е органът, който одобрява всички важни решения, които взима партията и които предлага лидерът. Затова е важно лидерът на партията да работи в синхрон с Националния съвет. Кандидатите за поста за Националния съвет са повече от 800, обаче от тях ще бъдат избрани 150 души. Какви бяха настроенията на част от делегатите преди началото на конгреса? Чуйте. Силата на БСП е в различните мнения, които се отстояват, разговора, диалога и вземането на решения с мнозинство, с консенсус. Ако се избере състав на Националния съвет, който е послушен, то БСП ще измине на характера си. Моето дълбоко убеждение е, че в спора се ражда истината. И няма нищо по-добро от това да казваме нещата такива, каквито считаме, че трябва да бъдат, и в крайна сметка да коригираме грешките. Не очаквам да има напрежение в днешния конгрес, защото ние... Той е юбилен, първо искам да кажа, 50-ти конгрес, нашата партия на 130 години. И това, което си мисля, че след днешния конгрес и както усещам настроението на хората, ние ще тръгнем обединени. Избора на членове за Националния съвет на БСП ще започне до вечера около 20 часа, а резултатите ще са ясни най-вероятно утре сутринта. Благодаря ти за тази информация, Вера Александрова от юбилейния конгрес на БСП.
От другата седмица работодателите ще могат да кандидатстват за изграждане на детски кътове във фирмите. Това заяви във Фейсбук профила си премиерът Бойко Борисов. По думите му, това ще е в подкрепа на работещите родители, които трябва да са на гъвкаво или ненормирано работно време, или се налагат да взимат децата си по-рано от училище. Фирмите ще могат да получават между 50 000 и 150 000 лева и за това са отделени 15 милиона лева. От следващия месец пък през Министерството на икономиката ще стартират и две нови програми в подкрепа на бизнеса. Едната ще бъде за фирми, които имат над 500 000 лева оборот, а другата за малки и средни предприятия, които имат нужда да преустроят COVID-кризата. Борисов обясни тези възможности пред представителите на голяма фирма за производство на автомобилни части, където отиде на посещение преди минути. Той добави, че освен 15 милиона лева за изграждане на детски кътове, са отделени и почти 80 милиона лева за необходимото преустройство на малки и средни предприятия. ООН няма алтернатива в развитието на международното право, това заяви премиерът Бойко Борисов по време на общия дебат на 75-та сесия на ООН, който се провежда онлайн заради пандемията от COVID. Според Борисов, при сегашната сложна ситуация светът се нуждае от ООН като морален лидер. В изказването си Борисов подчерта, че коронавирусът е завладял дневния ред на институциите в света и е преобърнал живота на хората. Той допълни, че една от инициативите, в които се е включила България като част от мерките в подкрепа на трети страни за справяне с заразата, е пакетът Екип Европа на Европейския съюз. България е пренасочила малко над 1 милион евро за спешна хуманитарна помощ, здравеопазване и подпомагане на социално-икономическото развитие в региона на Западните Балкани, страните от източното партньорство Сирия, Ирак, Йемен, Афганистан. За възстановяване от негативните последици от пандемията в региона на Западните Балкани е особено важно да използваме ефективно създадените механизми за сътрудничество. Берлинският процес, на който България тази година е съвместен председател заедно с Република Северна Македония, процеса за сътрудничество в Югоизточна Европа, Съвета за регионално сътрудничество, Централноевропейското споразумение за свободна търговия. Усилията ни са насочени към подобряване на свързаността и сигурността в региона. Според Борисов, операциите на ООН по поддържането на мира са ярък знак за сътрудничество и солидарност. Глобалната пандемия е заплаха и за своевременното изпълнение на дневния ред 2030 на ООН. България, заедно с останалите държави членки на Европейския съюз, е изцяло ангажирана в изпълнението на 17-те цели за устойчиво развитие през десетилетието на действието. Излизането от сегашната криза не означава връщане към предишния начин на живот. Необходимо е да се стъпи върху нова парадигма чрез изпълнението на дългосрочни икономически мерки, каза още Борисов. В рамките на 75-та сесия на Общото събрание на ООН, страната ни ще се присъедини към инициативата Лидерски ангажимент към природата. Сред основните приоритети са опазване на биологичното разнообразие и предприемане на конкретни действия за промяна, целящи опазването на природата, климата и хората. Поглед сега и към актуалните данни за заразените с коронавирус у нас. За последното денонощие новозаразените са 255 при направени 5047 PCR теста, според данните от единия информационен портал. Това показва, че 5% от изследваните са се оказали носители на коронавируса. В сравнение с вчерашните близо 6% има лек спад, но все пак продължава тенденцията за по-висок процент на заразяване в сравнение с преди седмица. По света, затягане на противоепидемичните мерки и протести срещу тях. Тенденцията за растеж на заразени с COVID-19 продължава. Те вече са над 32,5 милиона души. Според Световната здравна организация, новият коронавирус не е изкуствено създаден. Броят на жертвите му може да достигне 2 милиона преди да има ваксина. Според Марк Райан, удвояването на смъртните случаи от коронавирусна инфекция в световен мащаб преди да има масово достъпна ваксина е възможно. Трудно е да си го представим, но не е невъзможно. Както е видно, загубихме близо 1 милион души за изминалите 9 месеца. И ако приемем, че ваксина ще има след още 9 месеца,
Това е много голямо изпитание за всички ангажирани с нея. Световната здравна организация продължава да води преговори с Китай за участието на страната в схемата за финансиране на препарат, с която да се гарантира справедлив достъп до него на глобално ниво. От Световната асоциация за въздушен транспорт вече обявиха, че разпространяването на ваксината ще бъде сред най-големите предизвикателства пред сектора, а сценариите за икономическото развитие в условията на пандемия стават все по-мрачни. Австрийският канцлер Себастиан Курц заяви, че ако няма зимен сезон в една от най-популярните провинции Тирол, това ще означава катастрофа. В Тирол всяко трето евро идва от туристическия сектор. Ако зимният сезон не се случи, това ще означава икономическа катастрофа. Изказването му дойде няколко часа след като Германия обяви, че неналожителните пътувания до провинцията са нежелателни. От днес във Франция и Великобритания действат по-строги мерки, чиято цел е да намалят разпространението на COVID-19. В Лондон е планиран протест срещу карантинирането, маските и ваксините. А жертвите на самолетната катастрофа край Харков, източна Украина, вече са 26. Почина един от двамата души, скочили от машината при захода за кацане. По данни на украинските власти, на борда на самолета е имало 27 души, повечето от тях кадети в Харковския военен университет. Военно-транспортният самолет Ан-26 е извършвал тренировъчен полет. Според предварителната информация е имало проблем с един от двигателите на машината, но това не би трябвало да затрудни опитен пилот, смятат експерти. Намерена е черната кутия на злополучния Ан, спасителната операция е прекратена, огледите на място продължават. Причините за инцидента се разследват. Днес на мястото на катастрофата се очаква президентът на Украина Володимир Зеленски. В Харковска област е обявен ден на траур в памет на загиналите. И към новините от Париж, където 7 души са задържани във връзка с вчерашното нападение с хладно оръжие край бившата редакция на сатиричния седмичник Шарли Ебдо. Френските власти определиха атаката като терористичен инцидент. Арестуваните се разпитват. Малко след инцидента, при който бяха ранени няколко души, бяха задържани 2 души. По-късно единият беше освободен. Основният заподозрян за извършването на атаката е 18-годишен младеж от пакистански произход. Има информация, че той е известен на полицията. Нападението е извършено на символично място. Редакцията на Шарли Ебдо дни след началото на процеса срещу 14 заподозрени съучастници на ислямистите, атакували редакцията на списанието през 2015. И след като на страниците на Шарли Ебдо отново се появиха карикатурите на пророка Мохамед. Учени от цял свят се събраха в столицата на 10-то юбилейно издание Фестивал на науката 2020. От Мария Чернева сега ще разберем акцентите в програмата. Добър ден! Здравейте! Току-що получих много добро обяснение, защо готвенето с микроволнова печка не е опасно. Много трудно се излизат от залите на фестивала и хубавите научни лекции, но ще го направя, за да може Любов Костова, която е сърцето и душата на фестивала на науката, да ви каже кои са най-важните акценти. Любов, защо хората е добре да не подминат този фестивал? Нека да кажа, че акцентите са толкова много, че има за всеки по нещо. Аз може би просто ще разказвам какво аз ще видя днес. Със сигурност ще вляза да слушам един български учен в Великобритания, който работи върху нанотехнологии, не просто нанотехнологии, ами висшия пилотаж на нанотехнологии. Със сигурност ще вляза да слушам физика и музика и Керана и космонавтите, която ще бъде тук заедно с физик от Пловдивския университет. Със сигурност ще гледам игра на гени, както и генетиката и микробиологията на устаряването по-късно през деня. Поле едно за утре, кажи. За утре са толкова много, че аз ви предлагам да погледнете програмата, защото отново ще ви преведа през моите предпочитания, но изкуствен интелект, например, какво е бъдещето на медицината, изключително важна тема, особено в наши дни, когато се налага да се разхождаме с маски на лице. Бъдещето на медицината, нашето бъдеще като видове, изключително важни за всяка възраст. Има за децата много занимания, за възрастни много неща, които ще научат. Например, за технологиите в газоподаването и така нататък. Да, много ти благодаря. Вече знаете какво може да правите тази събота и неделя. Мястото е София Тек Парк. Очакваме ви.
Благодаря ти, Мария Чернева, наживо от фестивала на науката. Варненски мотоклубове се обединяват в мащабна кръводарителска акция. Така рокерите отбелязват деня в памет на загиналите на пътя мотористи. Кампанията тече в момента в кръвния център във Варна. Там е Нивелина Няголова. Здравей! Здравей! През последните 5 години мотоклубовете във Варна се обединяват в такива мащабни кръводарителски акции. Те го правят 2 пъти годишно, в началото на сезона и в края на мотосезона. Организатор на проявата е моторен клуб Вокил и до момента 5 мотоклуба от Варна са подкрепили акцията. Повече от 30 са дарителите днес и все още има хора, които чакат отвън с желанието да дарят кръв. Иначе трансфузионните центрове в цяла България изпитват хроничен недостиг на кръв, нуждаят се от всеки вид кръв. Самите медици тук обясняват, че тези кампании са изключително важни за тях. Взимането на кръв отнема не повече от 10 минути, но тези 10 минути могат да спасят един човешки живот. Всеки един от вас, ако желая, може да дойде по всяко време в кръвния център във Варна да дари кръв. Може да го направи и днес до 14 часа, когато продължава кампанията, без значение дали е любител на моторите или не. Благодаря ти, Нивелина Няголова от Варна. Предупреждение за опасно време е в сила днес в цялата страна, с изключение на района на Видин. В студиото с подробностите сега е Павлета Терзийска. Здравей! Здравей! Точно така. Днес наистина ни очаква много динамично време, като има издадени жълти и оранжев код с предупреждение за много силен вятър и проливни дъждове, но подробностите след малко в прогнозата за времето. Благодаря ти, ще ги очакваме. С това се разделяме, а вие ще откриете още новини на сайта на БНТ. Последвайте ни и в социалните мрежи. От екипа ни, приятен и спокоен ден. Довиждане!